13 златни правила за живота. Ако се опариш 10 пъти, пробвай отново. В този живот трябва да се гори. Ако някой ти удари шамар, ти му удари минимум 2. Клин клин избива. Цени враговете си. Те винаги ще ти напомнят какъв не искаш да бъдеш. Да не се харесваш на всички, понякога е въпрос на чест и дълг към теб самия. Не искай да бъдеш на ниво там, където трябва да се навеждаш. Черното винаги е на мода и ти отива. Обувай по-често високи топчета, така няма да можеш да тичаш след никого. Намирай повече време за книги, не за идиоти. Усмихвай се, надскачай, подминавай, пускай. От домат не можеш да изцедиш лимонов сок. Ако са те обидели незаслужено, върни се и си го заслужи. Не се притеснявай, ако попаднеш в дупка. В тъмното се виждат най-светлите истини. Страхувай се от крокодили, не от решения. Ако се чувстваш депресиран, винаги има начин да си повдигнеш духа. Един скандал, много страст и достатъчно количество вино.